Едно Subaru, което има нужда от помощ на фаровете, за да започнат да светят вече като хората. В момента виждате в какво състояние са. Включвам фаровете, ще видите колко зле светят и ще измерим как светят с луксметъра. Шофьорски. Имаме горе-долу около 200 и даже спадат, тъй като загрява крушката. 180, падна доста. 160 лукса, 166 от шофьорския. Ето го свети. И от пасажирския малко повече, 240 и 5-6 лукса, там някъде. Няма да имам възможността да изляза навънка, да я снимам, защото навън е светло. Ето го и завършения фар. Виждате вече по какъв начин изглежда. Като трябва да се вземе предвид, че нито единия, нито другия не е полиран от външната страна от нас, тъй като клиента не желаеше това да се прави, защото вече има защитно фолио отвънка и са уж полирани. Сега не е направено прекрасно, по мое мнение, но както виждате, все пак, след като бяха почистени и полирани от вътрешната страна, са в коренно различно състояние. Сега отново съм си взел луксметъра, след секундичка ще видим каква е разликата в силата на светене. Но ето я и на живо. Нищо общо с това, което беше преди. Преди на шофьорския имахме 165 лукса, на пасажирския имахме около 245. И нека да видим сега какво е състоянието. Хоп, уреда показва единица, защото сме минали над 1990. Затова трябва да го пусна на множител по 10. На по 10 отново минаваме над 1990. И тук вече сме на множител по 100, както виждате. И имаме тук някъде е максимума, около 2800, всъщност 28 000 лукса грешка, защото е с множител по 100, даже, да кажем 26-7 000, като позагрее крушката. Спрямо 165. Тук пак на същия множител имаме около 2000, т.е. 22 000 горе-долу. Оп, 23 000. 25. Ето. Значи, на едното място имаме малко под 200 пъти, на другото място имаме около 100 пъти повече светене спрямо това, което беше преди. Ето ни вече и навънка. Часа е точно 10 вечерта. И искам да ви покажа по какъв начин и как светят при пълна тъмница и мокро, дори не върху асфалт, а върху обикновена почва, фаровете в момента на Subaru-то. Малко започна да се запотява стъкълцето, обаче това е светенето при пълна тъмница. Както видяхте преди това, имаме над 100 пъти повече светлина от това, което беше преди. И по този начин тези 100 пъти повече светлина изглеждат на пътя. Аз съм Оги Фарова ОРГ. Ако и вашите фарове имат нужда от малко любов, за да светнат и да виждате къде карате вечерно време, може да ме потърсите в Facebook, в TikTok, в YouTube Фарова ОРГ, в Google Фарова ОРГ. Там има адрес, телефон, работно време и така нататък. И да се възползвате и вие от опцията автомобила ви да прогледне вечерно време. Чао и до нови срещи!